Бяха подкрепени промените в закона за вероисповеданията и за опрощаването на дълговете им, най-голяма част от които са на главното мюфтийство. Законът бе приет със 109 гласа за, против 24 и 3 въздържали се. От Обединени патриоти не подкрепиха законопроекта. Ако депутатите в пленарната зала одобрят промените и на второ четене, ще бъдат амнистирани дълговете на всички регистрирани вероисповедания у нас на обща стойност 8 милиона 267 хиляди лева. Като 8 милиона 106 хиляди са дълговете на главното мюфтийство. Преди обсъждането Павел Шопов от Атака поиска то да бъде отложено, защото не е изтекал необходимият срок от заседанието на ресорната комисия. Той поиска още и позиция от Министерството на финансите по темата. Според Шопов липсва обществен дебат по този въпрос. Всъщност, уважаема госпожо председател, няколко процедури имам и те са наложителни. Първо, вчера Комисията по вероисповеданията разгледа законопроекта в 15 часа. Има изискване според нашия правилник да влизат законопроекти за разглеждане в пленарна зала, ако са изминали поне 24 часа. Това е първо. Второ, тук трябваше да бъде министъра на финансите, всъщност който следва да бъде главно действащо лице. Касае се до опрощаване на пари в полза на държавната хазна. Как без министъра на финансите, който не си е казал мнението, да разглеждаме този законопроект, който е прецедент. От тук нататък се отваря една такава възможност за кой ли не. Всеки може да поисква такива опрощавки. Защото 1956 година се е случило такова нещо, една година след като съм се родил. Тогава другарите решили да опростят вземанията на физически лица, задълженията на физически лица, произтичащи от данъци, защото в годините след 9 септември са натресли такива данъци, които да направят безсмислено правото на собственост и хората да се отказват от собствеността, но 56-та година с априлския пленум се приел, дайте да се успокои малко обстановката, и после 2011 година, които бяхме тук в тази зала, направихме нещо подобно по отношение на задължения на майки, получаване неправомерно и ни детски надбавки. И сега третия случай. Така че тук трябва да дойде министъра на финансите, който да каже своето мнение по този съдбоносен, бих казал, много важен финансов въпрос. Разбрава, друга комисията, госпожо председател, извинявайте, аз можех да ги взимам за по две минути всичките тези искания, защото всяко едно представлява отделно мое съображение. Тук водеща трябваше да бъде комисията по бюджет и финанси, защото се касае до опрощаване на държавни вземания. Даже не е комисията по вероисповеданията, не знам, що на комисията по вероисповеданията беше натресена като на ведуща комисия този въпрос. А комисията по бюджет и финанси не се произнесе, тя нищо не каза, тя изобщо не беше сезирана. И още нещо. Не е госпожа Минова отвън Калопоп да приказва глупости за ужас за националната сигурност, а тук парламентарната група на БСП да дойде, да влезе в задълженията си и да участва в отхвърлянето на това безумие, което днес ни предстои. Не е госпожа Минова да говори за сделки, нека да дойде, ако има сделки, да каже какви са те и да ги докаже. Ние също бихме изказали съображение в тази насока, бихме подкрепили. Аз също имам такива съмнения, да видим дали е така или не е така. И формално правя две предложения. Едното да бъде отложено днешното гледане на законопроекта. Нещата са страшно суров вид. Липсва и дебат в обществото по този въпрос. 2-3 дни горя огън, така дига се дим, вчера се разгоря пожара. И днес го караме в пленарна зала. Надскочихте времето на процедурата. Да, затова това е едното ми формално предложение. Ако то не бъде възприето, да бъде отложено разглеждането на законопроекта, да бъде повикан министъра на финансите, малко от малко да получим автентично мнение, становище и позиция от Министерството на финансите. Благодаря ви. Благодаря ви.
Професор Станислав Станилов коментира, че не Обединени патриоти, а самият дебат дели българите. Този законопроект е в нарушение на Конституцията. Той посочи и отбеляза, че само президентът може да опрощава задължения. Уважаеми колеги, уважаеми господин председател, нямах намерение изобщо да се изказвам, но тук става нещо, което не е вред и нарушава Конституцията, законодателството в България. Първо, искам само да кажа на господин Станов, че не Обединени патриоти, а самият дебат дели българските граждани на едни, на които могат да се обръстят дълго, и на други, които не могат да се обръстят дълго. Това първо. Второ, господин председател, този дебат нарушава Конституцията, тъй като по Конституция единствената институция, която може да опрощава държавни задължения, задълженията към държавата, това е президентът. Народното събрание не може да опрощава никакви дългове с никакви закони. Прочетете я тази конституция и тогава вкарайте такъв законопроект, тогава направете такъв дебат, иначе няма смисъл да се дебатира до кога това ще го правим. Процедурите за отрицателен вот и фактът, че законопроектът се прегласува по искане на Цветан Цветанов, предизвикаха недоволството на Николай Александров от партия Атака. Благодаря ви, господин председател. Първо да честим празника на нашите колеги, не само на всички жени в България и по света. Тя е така, господин Хамид, това е по-нестандартен възел. Благодаря ви, че забелязвате. Колкото до това, аз гласувах против чисто по икономически съображения. Надали в залата колегите, които са икономисти, ще се намери някой, който да може да обори тезата и да каже колко е необходимо ти да се откажеш от едни приходи в хазната и да създадеш прецедент. Защото ние направихме именно точно това нещо. Гласувах против, защото убеждението ми е такова, че когато тръгнем да създаваме прецеденти, създаваме верига от прецеденти, накрая системата, в която създаваш тези прецеденти, тя умира, т.е. тя се разрушава отвътре. Това се представляват катастрофични явления за самата система. Няма как ние от групата на Обединени патриоти да подкрепим едно такова нещо. Надали ще намерите и финансов министър, който да ви каже, че с лека ръка би подкрепил в хазната да не влезнат 5 лева и да опрости примерно 5 лева. Това нещо може да го обрисувате по всякакъв начин, може да го облечете по всякакъв начин, но не това е начинът, по който вие го направихте днес. По този начин няма да решите проблеми, по този начин ще създадете допълнителни проблеми. Тук гласувах и против поради една друга причина. Госпожа Караянчева допусна и една грешка. Когато покани да се изчетат мотивите на вносителите, двамата вносители, Мустафа Карадая и Цветан Цветанов, бяха в залата, но никто един от тях не ги изчете. Изчитането на мотивите става от друг народен представител в случая, че тези, които са носители на законопроекта, не присъстват физически и не могат да защитат мотивите си пред залата. Няма как да подкрепим такова нещо. Колеги, бъдете по-разумни.